Това е второкласен път. Второкласния път Той как кара и как снима. за Дунаевка. Нещо като нашите пътища, където искат винетки, само че тук е без винетки. Пътува, тя гледа напред. Да, читалище и шеф на общински 18 читалища шеф бях много години. Оцеляхме. Чичко Ленин и тук стои. Паметникът на Ботев за Дунаевка. Тук е училището. Тоже култура. Так, а ну и на паметна фотография, дайте да застанем. Аня, заставай. Не. Так, что, закончили? Здравейте. Отдавна сме нямали гости от България. Те се плашат от пътя. Много страшно, пътища много лоши. Да. Заради това е едно съжалително, но наистина пътя. Ето физкултурния салон. И си припомня. Кога не съм влизала в физкултурния Много е красиво. Първи клас, гледай. Стая на първи клас. Това е на втори клас стая. Чакай, да ни видиш. И там няма да заснимате. Не, само тук е табелката. Да се знае, че сме идвали тук на... Наши ни пригаждат. Щом Турция вече тя дига ръце. На времето Ботев е с такава каруца и пристигнал тук. Най-вероятно. Няма туризм. Това у нас първи зал, разширение Българ на Бесарабски ден. Очень красиво. Тук вот представена каруца, признак переселение. Тук представени фотографии на нашия роден край. Тук е българската национална одежда на нашите женички, а там на нашите мъжи. Демокрацията първата година и нали, свободни избори. И идваща наблюдатели от Запад. Всякакви, нали, честни избори. И гледат и ме питат, защо вашите хора са облечени в черно. Това ми е направило най-голямо впечатление. Така, едва върнат, но и на 80 години отивам така. Нито в учение, това е прибирателни. В история, защо трябва да събарят паметници? Това е история. Имаме жителница
Застъпница на България Елисавета Георгиева, за снимка. Тя в 2011 година докарането Знамето на Ботите от Зилиен шолк, но тя го направи от червен. В книгата Свобода или смир, този, който пада прочит словата, в тази книга. Може да знаете тази жена. Може си да виждали, тя от тези или аз не кажа да видят негалоци в там. В жълтото. Учители, тази е другата, червеното, да. И тази червената, тя даже по всяко един влак има своя специална одежда. Виждате? Да, виждам. Тя те си носи. Чита беше задни лицата, да си гледат. И то тук по проект. Понеже нашите в Белград са Някак си на картите да значите като гостна, по-хубавия път. При нас наричат механа. Ето, къде е бил Ботев. Колко и трябва по една чашка вино. Ние сега телефони. Този ужасно. Да има макар имате чехол, кажеш два пъти. Обаче подарък. Няма, не мога да купа чехол. Наистина, или слушала да чут по-натисна чехол. И пак, да. Той 76-та ли кога го убиват?